26 е специално за Веско машината. Бабардал хумболка, Яшар Перушо Зоралея. За най-мъжките копани, за неговата музика няма кой да я бие на махалалата. Малика Динго и седалката, ако му върви. Абе, Лака ти каза, най-силните са от Бургас. Футболка за шапаню. Веско от Аригата. Кая фамилия Марена застигнала, щом се ядосва, викат им жандармерия. Ново БМВ Пандена, Яшар и Веско първа алея. Ей, пети линия, душмани! От килограма, they are for Burgas, humble ball. That's why 26 is special for Vesco. Babardao humble, Яшар Перушо Зоралея. Ей, пети линия, душмани! От текила баба, те си за Бургас хумболка. За той 26 е специално за Веско машината. Бабардал хумболка, Яшар Перушо Зоралея. За най-мъжките копани, за